изключителни качества. За оръжието на средновековните японски самураи се носят много легенди, много от тях и с основание. Всяко острие е било ковано по оригинална технология и се прегъвало повече от 10 000 пъти. Това определяло изключителното качество, гъвкавост и твърдост на острието. Заточването и закаляването на острието също били изключителни. Оръжието, наречено тонфа. Нунчаку